Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването Видимо и невидимо с рубриката Абордаж. Аз съм Васил Данов. Френската дума абордаж е позната и приета в целия свят, изразява същността на една от най-жестоките и скоротечни морски схватки от древните финикийци и римляни до ден днешен. При абордаж никога не е имало и няма как да има неутрални или въздържали се. Върху тясната палуба на атакувания кораб се сблъскват два екипажа или специално обучени морски пехотинци, за повечето от които този бой ще бъде последен. Болни и ранени, млади и стари излизат да се борят за живота си без резерви, без задни мисли. Всички на палубата е командата преди абордажа. Няма време за съмнение, за колебание, за полуистини. Всичко и веднага е същността на абордажната схватка. Мой събеседник днес е полковник от запаса Владимир Миленски. Здравейте. Здравейте. Професионален военен, член на Атлантическия съвет. Днеска се разбрахме, господин полковник, да разговаряме на една тема, която често е повтаряна, но така и така остава не до край разработена, не до край анализирана, защото е безкрайна. Предлагам да говорим за хибридната война, която Руската федерация, преди това и Съветския съюз, е водил срещу своите противници, а сега води срещу нас, срещу страните от НАТО, срещу държавите от Европейския съюз. Повод за нашия разговор стана една публикация в български вестник, който е препечатал един руски сайт или вестник, който разказва за поредното ново страшно небивало си побеждаващо оръжие. Кажете вашия анализ, моля. Първо, добър ден на всички зрители на вашето предаване. За мен е удоволствие и чест. Хибридната война е много широка тема. И наистина, наистина така формулирана, ще ни трябват няколко часа, поне като за начало, нали? И трябва да направим сериал. Но ако се концентрираме само върху този единичен пример, тази статия във вестник Труд, признавам си, че не чета вестник Труд и само защото няколко приятели ми насочиха вниманието към тази статия, си направих труда да я прочета. Първо така диагонално. Ами поредния... поредния опит за бомбастично представяне на несъществуващи неща. Вие добре казахте още и на Съветския съюз усилията в направление хибридна война, те продължават със същата сила, само с по-изпипани и сфинени средства и днес от името на Русия. Но ако си спомним... същите методи, разбира се, използваше и хитлеристка Германия по време на Втората световна война. Да си спомним постоянните заявления и заплахи с всеки момент ние ще ви покажем новото и страшно оръжие, което, да. С което ще обърнем хода на войната. Интересното е, ако направим един паралел между хитлеристка Германия и путинистка Русия, защото между тях паралелите са огромни, да. Да не кажа на 100%. Разликата между, между немските заявки и заплахи с голямото оръжие, което ще обърне войната, и руските са доста сериозни, поради това, че немците бяха на прага да изработят такова оръжие. За радост. Русия никога не може да бъде на прага на изработване на такова оръжие, защото Русия
базира своето държавно устройство на комунистическата организация на държавата. Да, в днешно време много обичаме да използваме други думи, като авторитаризъм, като деспотизъм, но на практика Русия използва основните елементи на комунизма. Такава организация, държавата в края на краищата е неспособна да сътвори нещо свое. Да, да открадне нещо чуждо и да го представи за свое е възможно. Да открадне нещо чуждо, да му направи обратен инженеринг, се казва в теорията на в инженерната теория. Малко да промени дизайна. Не, обратният инженеринг е аз не знам как да направя този таблет, който е пред вас, обаче ако ми го дадете, аз ще го разглобя, ще се опитам да видя като как са го направили и ще се опитам да направя аз такъв таблет. Да, но аз в моята работилница, като имам само тесла, чук и отверка, най-вероятно няма да успя да направя този таблет. Ще ми се наложи да крада още много други неща, да. За които не знам как са направени. Нали? Си представяте как като стигнете до една запечатана електронна схема, няма как да отгатнете как точно са направени нещата. Малко може би се отклонявам, но ще дам за пример какво правят в момента в Русия. От много години те се опитват да направят свой микропроцесор, за да направят свой компютър. Не им се удава. Не става. Въпреки, че купиха технологии, купиха ноу-хау, т.е. знанията, имат учени хора, които са обучавани не само в Русия, а и в чужбина. Ами в края на краища, като опре до това да го свършиш с ръцете си, се искат такива добри специалисти, каквито ако в Русия са се родили, те са избягали. А защо са избягали? Вече няма, да. И в момента бягат. Да, да. Бягат, защото тази държавна организация не понася хора, които са способни да творят със собствения си ум. Защото те постепенно започват да заплашват царя на върха. А царя на върха го знаем, че от 22 години да. Вече е обграден с едни други подцаре, такива субцаре. Боляри, да кажем. Боляри, да. Основният страх в момента е как да оцелеят там. Така че ако в държавата се даде път на хора творящи, хора създаващи, те заплашват царя. Това е основната, според мен, според моя личен анализ, основната причина защо държава с такава организация е неспособна да твори. Тя е способна да произвежда по чужда схема, по чужд план. Знаете ли, например, че в Русия и в момента не могат, въпреки че са грубо казано, най-големия петролодобивен играч на света? Да. Те в момента не могат да произведат ключови, дребни, относително дребни детайли, които са необходими за петролните сонди и петролните кладенци. Тези детайли се произвеждат само за тези специални детайли, без да навлизам в техните подробности. Тези специални детайли, да ги наречем просто лагери, да речем нещо от този сорт, се произвеждат на две места в света. В Германия и в САЩ. Няма ги във Франция, няма ги в Япония, не се произвежда в Сингапур, българската металургична велика промишленост също не може да ги произведе, а пък руската също не може, въпреки че и трябват. Нещо повече, тези детайли пък трябва да се сменят на всеки две седмици. Виждате, че дори за неща, които са им жизнено важни, жизнено необходими, не могат, нямат как. Не е въпрос да си го купиш. Да. Знание не се купува. Отиваме пак до ленд-лиза. Позволете само да припомня за това, с което почнахме. Всъщност това, с което исках да започнем, е една пропагандна статия, в която се пише, че някаква страшна ракета с някакъв ядрен двигател ще обиколи няколко пъти планетата преди да порази целта. Вие като офицер чувал ли сте една ракета да обикаля няколко пъти Земята, докато намери целта си? Аз не съм, може би съм изостанал. Звучи леко комично. Звучи комично, звучи като типична такава формулировка, насочена да шашне читателя. Буквално да го шашне, особено когато читателя не е информиран.
Защото не му е работа да бъде информиран за такива неща. Нали? Не всеки човек се занимава с това да познава техническите характеристики на ракети, камо ли пък на военни ракети. Нали? Защото да си спомним, че има и ракети за цивилни нужди. Но нека да взема повод, за да продължа към вашия въпрос. Да. От това, което току-що казах. Неща, които са им жизнено важни, те не могат да ги произведат. И не са могли. И не могат. Сега изведнъж по някаква магическа такава схема, методика, от някъде са дошли някакви хипергениални хора, първо, с хипергениални машини, да, с хипергениални знания, и това всичко е в абсолютна тайна, нали? И утре ще влезе в действие. Никой друг не е могъл да се досети. И утре ще влезе в действие. И те го имат, и нещо повече в статията се казва, серийно. Да. Те, Господи Боже мой, те серийно не могат да произведат новия си танк. Вече колко години? Направиха 10 броя, твърдят, да, че имаха 10 броя. И преди 3 години спряха производството, спряха го, защото... Ами фалира този Уралския вагоностроителен завод. Вижте каква технология хубава. Вагоностроителен завод прави танкове, но той фалира. Това поне аз знам. Аз днес ми попадна, буквално днес ми попадна една публикация на Алфред Кох. Има един известен руснак. Да. Алфред Кох. Ще остава на зрителите да потърсят в Фейсбук, ще има му намерят, го, ще му намерят го, да, акаунта в Фейсбук. Човека разказва от собствен опит, защото е много важно да чуем от първо лице, какво е видял в руския военно-промишлен комплекс, когато през 1996 година, 96-та година, него го назначават за заместник министър на приватизацията на военно-промишления комплекс. И като такъв му се е наложило да обиколи всички, той казва няколко хиляди, да, казва няколко хиляди предприятия в бившия Съветски съюз, в военно-промишлената сфера. 96-та година с ужас е намерил на много места специални стругове, работещи специални стругове, които са от немските заводи, от германските заводи преди 45-та година, да, на които специални стругове работят хора на по 65-70 години, и той обяснява как директорите са му споделяли с тревога, че не знаят какво ще правят, когато тези хора си отидат от този свят. Да. И как тогава руската, съветската военна промишленост е бълвала количество за сметка на качеството. Да. И на базата на онова производство имаме и сега техните пълни с стара техника складове. Но да се върнем на Буревестника просто да събираме отделните елементи. Човека разказва в какво състояние е военно-техническата им база. Тя не е напреднала особено много. Ако някой си мисли, че Русия от 96-та година до днес е направила огромен скок, единствено с купувани чужди елементи, цялата им електроника в момента е само с чужди елементи, те собствени нямат. Започнах да говоря за техния процесор. Казва се Елбрус. Има много хубаво име. Да, те искат да бъде нещо, някакъв връх очевидно, висок, нали? Да. Елбрус, както и да го изпробват и както и да го тестват, не успява да достигне параметрите на предишните поколения процесори, с които работят компютрите на нашите деца, да, в момента в нашите домове. Искам да кажа едно нещо. С укази икономика не се прави. Да. Нито с укази можеш да заповядате някой изведнъж да стане майстор, изведнъж да стане специалист. Нито примерно, и с прибързана мобилизация, да, добри войници. Примерно българският президент сега, както той обича да дава, нали, така, да дава укази. Примерно да каже... Заповядвам отутре да имаме в България 50 деца, които да свират гениално на пиано. Няма как да се случи това.
По същия начин не може да заповядате след 2 месеца да имате буревестник ракета. Или след 10 години. Няма как. Аз съм сигурен, че има някакъв указ, сигурно е строго секретен, на Путин, който е казал, искам да имам такава ракета. Да, но то не се случва. Позволете да припомним в същата верига на разсъждение. Това са Студебейкери, десетки хиляди машини американски, върху които, знаете, се разполагат легендарните системи за залпов огън Катюша. Около 300 000 автомобила с повишена проходимост Съединените щати по програмата Ленд-лиз са стоварили на Съветския съюз и фактически това са машините на победата, защото както винаги тогава вече не са работили тези старите завод ЗИС, ЗИС завод имени Сталина, било нещо фалирал, така че Студебейкерите са изтеглили цялата съветска автомобилна и артилерийска техника по време на войната. Точно, което те поголовно отричат. Ето, вижте една снимка. Това е центъра на София. Отзад е Академията на науките. Отпред е една джипка Dodge. А отзад е пак знаменития Студебейкер. Да. Посрещане на съветските войски на 8 или 9 септември. Но вижте откъде идват съветските войски. Те идват от запад. Нали разбирате? Това е царя. Те идват от запад. Защо идват от запад? Защото това е инсценировка. Това, разбира се, нито е на 9, нито е на 10 септември. Това е заснето много по-късно, като мизансцен на Великата съветска армия, която е посрещната възторжено от народа. Възможно. И последно. За Студебейкерите те отричат постоянно, че те са свършили много работа, защото трябва да признаят, че без ленд-лиз, без огромните доставки, те нямало и да спечелят тази война. Те за кратко време след Втората световна война са го признавали. Да. Руснаците са го признавали. Безспорно. Включително и Сталин. Всички са го признавали. Също така да си спомним, че десетина години, не съм точен, в може би 10-15 години след Втората световна война не са празнували никакви дни на победата или тем подобни. Да, тем подобни. Нито е имало паради, нито е имало маршове. Да. Не се е празнувало. Така е. Това, което виждаме днес в поведението на Русия, включително и в тази статия, е просто цялостен комплекс на поведение на хибридна война. Между другото, те хибридната война я водят не само срещу нас. Разбира се. Те я водят срещу собствения си народ. Това промиване на мозъците е вид хибридна война срещу самите, самия собствен народ. За да го превърнат в съучастник и безмисловно... И в крайна сметка жертва. И в крайна сметка жертва на самите себе си. А позволете да припомня прословутия Калашников, автомат да, Калашников да. И... Той пък е гениалният сержант, гениалният без сержант, който, средно образование. Да, който изведнъж се оказал способен да конструира автомат. Забележете на тази снимка как сержанта Калашников обяснява на заслужили изобретатели, оръжейни специалисти, подполковници и полковници и те с каква ирония го гледат. Или, усеща се тази ирония. Още един пример. Ще оставя това на психолозите, специалисти по разчитане на физиономии. Нали? Но и тази снимка е просто характерна част от хибридната война. Аз лично препоръчвам на зрителите една книга. Да. На български език излезе, мисля, че преди година и половина-две. И се казва на български език, заглавието е Русия и русите. И е в един том, заедно с Америка и американците, която е на друг автор. Да. Русия и русите, написана през 1832 година. 832 година. От един френски пътешественик, пътеписец. Силно я препоръчвам. Русия и русите. Лесно се намира. Струва си всеки лев, който ще дадете за тази книга. Просто... Шокът, който изживях, четейки описанието на този човек. И по това време не става въпрос за комунизъм. Нали? Далеч сме от тези неща. Не става въпрос за пропаганда. Този човек тогава прави пътеписа, за да запознае френските бизнес кръгове, нека използвам този съвременен език, да запознае френските търговци и производители с това какво представлява Русия и как да се прави търговия с тях.
по тези времена, това е бил метода на, на запознаване на собствения бизнес. Ами нещата, които ще прочетете там в тази книга, на мен лично ми отвориха очите. Много. Защото виждаме как... Нищо не се е променило за ужас. За ужас на Русия и, и за, за моя дълбока, за мое дълбоко разочарование. Нищо не се е променило. Не са научили нищо ново и, и ми се струва, че не желаят да научат, не желаят да променят. Сега особено на фона на войната се разбира, че те ще я карат така до последния руснак и после вече каквото дойде. Аз се опасявам, че те горят мостовете зад себе си. Те са ги изгорили. Всеки ден горят все повече мостовете зад себе си и, и, се, и се обричат на, на, жестока, на жестока трагична развръзка. Дано тази развръзка не засегне ядрено решение, че този буревестник не съществува, това съм убеден, абсолютно убеден, и от техническа, и от, и от военно-политическа гледна точка, защото той просто няма как да се появи, както ви казах. Сега, ако, ако аз ви напиша една статия и я публикувам във вестник Труд, че вчера моя внук е разработил у дома е такъв таблет, обаче той даже на всичкото отгоре може да лети, и вие прочетете тази статия. Някой може нали, да повярва. Някой може да повярва, но вие нали си давате, веднага ще кажете, е, ням, това просто няма как да стане, това са фантасмагории. Е, по същия начин този буревестник, при внимателно прочитане, разбираме, че са фантасмагории. Те самите руснаци, в руските медии, преди Путин да ги задуши и да изгони всички нормални журналисти от Русия, те самите наричаха демонстрациите на обещаваните руски оръжия продукция на Съюз Мултфилм. Да. Това за нашите по-млади зрители мога да кажа, че е държавната организация, която правеше мултипликационните филмчета за деца. Позната от НУПАГАДИ. За деца в Съветския съюз. Кажете, Съюз Мултфилм. Да. Е, Съюз Мултфилм правеше НУПАГАДИ, Чебурашка да. И други подобни детски филмчета. Така нещо като Уолт Дисни на Съветския съюз. Да. Позволете да припомня ето тази снимка. Мисля, че тя е публикувана не веднъж, но сега точно е нейното място да кажем две думи за нея. Това е известният съветски летец Покришки. Три пъти герой на Съветския съюз. Неговият път е, нали, разбира се, героичен, но 41-а и 42-а година той лети на, на съветски самолети и сваля по един самолет вражески противников годишно. 43-та година преминава на американска Аерокобра и сваля 34 противникови самолета и става два пъти герой на Съветския съюз. Това е разликата между съветското оръжие, съветските летателни апарати тогава и американските пак тогава. Представете си какво е съотношението сега. Ами... Сега съотношението не е точно както тогава. Тогава са били... Русия, Съветския съюз е бил трагедия. Абсолютна трагедия. А сега не е. Сега имат накрадено повече. Да. Накрадено имат повече. Сега факт е, че имат съвременна бойна техника, която не е за пренебрегване изобщо. Но тя се гради на други концептуални положения. Например, танк Т-72 не е лош танк. Да. Само, че той е на практика. И това по признание на всички, и на руски специалисти, и на всички в света специалисти по танкостроителство. Танк Т-72 е стъпка назад в сравнение с танк Т-64. Значи, горе-долу за зрителите да знаят... Да, моля ви да... Да побързаме за малко. Ваши финални така, думи, тъй като Т-72 се произвежда с... идеята да има колкото може повече танкове да. И колкото може по-ефтини. Топ. Само, че когато излезете на бойното поле с ефтино оръжие, обикновено то не е по-добро, от, ако от срещната страна има не ефтино оръжие. Сега един танк Леопард е около 30 милиона, да. Един Т-72 е около 3 милиона. Еми,
Още по съветско време, когато, нали, мои колеги, приятели от Генералния щаб са работили операциите на Варшавския договор, още тогава е бил заложен коефициент на превъзходство на западните танкове спрямо съветските от 1,75 до 2,50. Също нещо може да се каже за самолетите. Нашите пилоти, разбира се, ще някои от тях ще спищат кански, но самолетите, руските самолети се строят с друга концепция. Тази концепция изисква друга държавна организация. И поради това, при сблъсък, нещата няма да са в интерес на Русия. Благодаря ви. Това беше всичко за днес в Видимо и Невидимо в рубриката Бордаж. Не забравяйте да харесате, да последвате и да споделяте страниците на предаването Видимо и Невидимо във Facebook. Абонирайте се за канала ни в YouTube или ни подкрепете в Patreon. Можете да ни гледате също така и по канал 6 в Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, телевизия Видеосад Велико Търново и КИС 13 Русе, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. Довиждане, до следващите ни срещи!